Дунав е на четвърто място след изиграните мачове до момента в първенството. Господин Великов, поздравления най-напред за победата срещу Черно море. Как успяхте да я постигнете? Ами първото по време играхме наистина добре. Второто след изгонването на Тейнур Марнем се прибрахме много назад, много защита и мъчихме се да запазим резултата и успяхме. Това е най-важно на този етап. Въпреки много хора не са наслагали на това място, но въпреки тях сме на четвърто място. След изиграните мачове до тук стана дума. Четвърти сте, сега обаче идва по-трудното. Може ли да задържите тази позиция? То сега сезон е трудно, така че да се надяваме, че отбор на Дунав, аз ви казах и преди да почне тия плейофи, че отбор на Дунав ще всеки мач за победа. Може ли Дунав да помисли за нещо по-сериозно, дори за атака на място в топ 3? Третото място в момента е заемано от ЦСКА. Не, ние сме здраво стъпили на земята и знаем си къде са ни възможности, къде, са ни, къде ни е мястото. Всеки един мач да играем като той и като Лудогорец, пък аз съм сигурен, че отбор на Дунав ще е по-добър и по-добър, особено като се върнем, дай Боже, се върнем 28-ми в Русия, така че мисля, че Дунав ще е по-добър и по-добре. Тогава ли се очаква за домакинството с Локомотив Пловдив стадиона да е напълно готов? Внесете яснота по тази тема. Ми говорих и с нашето ръководство и с нашия кмет на града. Казаха ми, че на 28-ми е сигурно, че се връщаме да играем в Русе вече. Иначе, появи се информация, че ЦСКА има интерес към вас, че сте в полезрението на този клуб. Как това, бихте коментирал? Това само може да ме радва, но няма нищо конкретно на този етап. Аз съм тренер на Дунав, дори имам договор за още една година, така че на този етап съм тренер на Дунав. Ще си изпълните договора? Явно така отиват нещата. Добре, да поговорим малко за следващия матч срещу Левски. Какво очаквате от този сблъсък? Очакваме да отидем на Герина и да не загубим матча, който не е важен за нас. Аз съм сигурен, че го играем така и както играем с Лудогорец, съм сигурен, че няма да загубим матча. Добре, желая ви успех в това начинание и весело изкарване на великденските празници. Това беше Веселин Великов. Той наистина прави чудеса в Дунав Русе и неговия симпатичен отбор вече е четвърти във временното класиране на първа лига.